Здравейте, приятели, и добре дошли в епизод номер 11 от кариерата с Ливърпул. Нека това видео събере 2000 харесвания. Не забравяйте ме последвайте в Instagram, където всеки ден качвам много готини неща. Това е днешния Double Upload. Днес ни предстоят много интересни неща, защото предстои трансферния прозорец. А именно след матч с Ньюкасъл и Арсенал идва матч с Ман Сити. И тогава ще направим доста интересни трансфери. Още на първи, даже ще привлечем доста футболисти. И така, приятели, надявам се наистина поредица да ви харесва. Днес няма да успея да ви прочета коментарите, защото качвам Double Upload и все още не са се събрали. В момента видеото го снимам малко след като качих първото. Та продължавайте, пишете в коментарите какви футболисти за привлечение, какво мислите за кариерата, как се развиват нещата и дали имаме шанс срещу Порто. И ви предлагам да напишете също в коментарите, играете ли в момента вие някаква кариера. Това е много интересно за мен. Много ще съм ви благодарен, ако пишете стотици коментари има отдолу. Обещавам, че следващото видео ще прочета някои от вашите коментари. Време да започваме матч с Ньюкасъл, а след това матч с Арсенал. Матч с Ньюкасъл, разбира се, е от дома на Анфилд. Добре дошли на Анфилд, скъпи приятели, за поредната среща от Висшата лига. Днес, ето Мохамед Салах, той е на фокус. Интересно. За поредната среща от Висшата лига, а именно между Ливърпул и Ньюкасъл Юнайтед. Както знаете, че ние сме бивши менеджери на Ньюкасъл Юнайтед, но това няма никакво значение. Чакайте малко да си пусна музичка да слушам. Така, да, не се свързвам с интернета, право на мен. Ливърпул срещу Ньюкасъл на Анфилд. Ще рече ли това да зареди най-накрая? Няма не сега. Ливърпул срещу Ньюкасъл на Анфилд, развяваме знамената естествено. Отново ми иска да има по-добра хореография, но това е положението. Сърбяме носа, ще не бият. Така че да. Ето го става Ньюкасъл, определено в труден период се намира той в реалния живот като цяло, но ние сме отбора с най-добрата атака в Висшата лига, което е доста добре. И е време да започваме тази среща. Шанс сега за Мохамед Салах! Хирозат не е открит. Удар с десния крак беше това. Ари Уинкс е това. Шанс сега и какъв гол на Йозе Перес! Какво изпълнение на Йозе Перес в петата минута на матча, приятели, четвърта, извинявам се. Страхотен пас към Ари Уинкс и какво центрира от негова страна и какво направи в тази ситуация Йозе Перес. Добре, ще последва удар, то с десния крак и това е пропуск. Намерен тук Салах! Спасяване на Еропелият и топката все пак е във вратата, Мохамед Салах, приятели. Ето че отново големия футболист бележи. Браво, Салах. Имаше един кушет, това е автогол всъщност. Шелви, бивши футболист на Ливърпул, Джон Шелви, Хари Уинг, спасяване на Алисън. Шанс Джорджиньо Вайналдъм, какво изпълнение! Какво изпълнение на бившия футболист на Ньюкасъл? И разбира се, тук той показа уважение към бившия си клуб. Какъв гол на Джини Вайналдъм срещу Ньюкасъл? Великолепно изпълнение на Джорджиньо Вайналдъм, приятели, вижте отново. Какъв гол? Гол от световна класа. 2 на 1 в полза на Ливърпул, Джини Вайналдъм. От това имахме нужда. Браво, Вайналдъм, браво, момче. Аплодисмент за него в коментарите и респект. Хаштаг респект в коментарите. Така ще играем до края на матча, приятели. 4-2-3-1, малко по-дефанзивно. Ще изглеждаме, разбира се, само с един нападател Дани Стърич. И се надявам да доиграем матча адекватно. Шанс за Мохамед Салах сега. Сам срещу Ропелият. И това е 3-1 за Ливърпул. Какво си иска прави Мохамед Салах този сезон? Дали ще вземе отново призата за голмайстор на сезон? За сезона. Извинявам се, ще видим. С десния крак и Ропелет не се справя по най-добрия начин. Диомане Салах и Мане напускат 60-та минута на матча, трябва да бъдат захранени за матч с Арсенал, който е след буквално отново 2 дена и нещата стават много лоши за нас, защото стамината на футболистите ни е наистина в много лошо положение в момента. Удар на Шакири! Какво направи тук Шакири? Това е града! Прави заявки с титулярно място Шакири. И това е края на матча, между другото, приятели. Край на матча. Ливърпул се поздравява с поредната бела във Висшата лига, не чак толкова лесно дошла, но определено матчът не беше кой знае колко сложен за нас. Гола на Вайналдъм определено успокои нещата, много важен гол, защото матчът вървеше към 1-1 първото полувреме и нещата второто ще станат много по-различни, но Вайналдъм с едно брилянтно изпълнение в крайна сметка направи резултата 2-1 първото полувреме. Великолепен гол на Йозе Перси в крайна сметка от Анфилд. Ливърпул Ньюкасъл 3-1.
Добре, още на Анфилд, приятели, загравката преди срещата между Ливърпул и Арсенал в едно поредно великолепно английско дерби, разбира се. Матч, който през годините ни е предлагал изключително много голове, изключително много зрелище. Помните, предполагам, матча между Ливърпул и Арсенал, мисля, че завърши 4-4 или по-скоро Арсенал тогава победиха, не съм сигурен, когато Андрей Аршавин вкара цели 4 гола на Ливърпул по това време. Дано не се бъркам, мисля, че този матч беше. Също така, зрелището 4-4 преди години пак, мисля, че дано не се бъркам, дано не дублирам тези матчове, но няма значение, знаете за какво става на въпрос. Тяго Силва, капитан на отбора, ето го нашия бивш отбор, за пореден път много интересно. Дерби тук на Анфилд. Ще ми интересува да видя състава на Арсенал. Много ми е така приятно да ги видя отново. И така, вижте нашия състав. Анфилд определено е доста дъждовен днес. Много трудни условия на игра. Арсенал са извън... Аз не ги виждам. Арсенал са след 11-тия. Топ 11 не ги виждам, Арсенал. Добре. Никакво значение, много странно. Тяго Силва, капитан на отбора в тази среща. Ето се е доказал, явно Тяго Силва да е капитан. Да видим какво се случва в този матч. Виждаме Карл Дженкинсън, виждаме отново Мавропанос. Много интересен състав избрал отново новия менеджер на Арсенал. Абсолютно някакви момчета. Юндер играе в тази среща, виждаме. Това е и Лоби, предполагам. Виждаме Ренато Санчес, Елнени, Торейра, естествено. Много странен състав, няма никакво значение. За състава на Ливърпул, на вратата Алисън Бекер. Пред него Александър Арнолд, Върджил ван Дайк, Диан Ловрен и Робъртсън. Пред тях, естествено, Ромба, Фабиньо, Вайнълдъм, Милнер и Наби Кейта. В тази среща, който си почина доста, много важна част за нашия отбор стана Наби Кейта. И на върха на атаката абсолютните заподозрени Мохамед Салах и Садио Мане. На резенец към Ека очакваме, разбира се, включването на Ориджи за Арсенал. На вратата Петър Чех в защита. Десен бек Карл Дженкинсън, Мавропанос, Силва и Лато. Великолепен състав в защита. Пред тях Торейра, Елнени и Ренато Санчес. И тройката в атака Юндер и Лобине. Всъщност те са двойката. Да. Нкетиах. Мохамед Салах. Великолепна форма! Играта спасява Арсенал! Ливърпул започва ударно тук на Анфилд. Малкият Торейра. Центрирането е много опасно, браво на Александър Арнолд. Арсенал веднага отговориха. Много центриране пак Ван Дайк, извинявам се, не Вайнал. Удар на Юндер, 1-0 за Арсенал! 7 минута на матч, Арсенал открива на Анфилд. Ченгиз Юндер. Радост за привържениците, които са дошли от Лондон, разбира се, до Ливърпул да наблюдават тази среща. Арсенал открива резултата в 6-7 минута на среща с едно великолепно изпълнение на Юндер. Не се справихме тук отново с изчистването и какво направи Юндер, великолепен гол. Друго Джеймс Милнер, следващо вратара Милнер и резултатът е изравнен. Ето отново за пореден път, приятели. За пореден път доказваме, че тези дербита са изключително резултатни. Страхотен пас към Мохамед Салах към Джеймс Милнер и резултатът е 1-1. Много добре намерен само Мохамед Салах, следващо вратаря Салах. Ще бъдем това 2-1, именно! Точно така, 40-та минута на матча, Мохамед Салах с поредно падение, приятели! Много голяма дупка, вижте къде бяха изнесени Тиаго Силва и Мавропанос и по никакъв начин Мохамед Салах нямаше как да пропусне в тази ситуация. Пълен обрат ново на Анфилд. Просто Салах е изключително техничен и изключително ключов играч за нас този сезон. Великолепен Мохамед Салах! Виждате, приятели, на полувремето. Абсолютно невъзстойно мач, дори Арсенал владеят повече топката от нас, просто ние задавахме две много важни положения и си ги вкарахме, така трябва да се случва, браво на момчета, браво. Ще има и тук грешка на Диан Ловрен, не успяхме и това е аут. Елнени с опит за да повтори удара на Ченгиз Юндер, който беше доста по-близо. Нкетиях влизат Обамеянг и Селке. Ето че менеджера на Арсенал прави наистина сериозни промени в отбора, за да натисне рязко до края на матча, видимо. Добър пас сега! Ориджи! Какъв пропуск на Дивок Ориджи, приятели! Горна града от... Няма и 3 метра до вратата, погледнете! Добре да слече топката, признавам си. Добре да слече топката и късмета не беше на нова страна. Те е много добре свален удар на Бики Ейта. Това ще бъде корнер. Не, няма да успее, но това е края на матча. Айде! Края на матча, приятели! Великолепна победа тук на Анфилд срещу състава на Арсенал. Наистина много трудна. Не очаквах чак толкова тежък матч. При положението състава им беше изграден от Нкетиях, Ченгиз Юндер, който вкара наистина великолепен гол, но в крайна сметка абсолютно
Не би казал за заслужена на 100%, но играхме добре защита и в крайна сметка си взехме нашето. Това е важното. Сами може да видите сега на матч факти за какво стана. Просто 55% водене на топката. Арсенал атакуваха, обаче ние защитавахме, изчиствахме топката и вкарахме два бързи гола. Разбира се, гол на Салах, ако не беше дошъл, матч свърши хикс, предполагам, по мое мнение, но браво, доволен съм. И така, приятели, време за продажба и покупка на футболисти. Няма да успеем на този епизод, разбира се, купме всичко, но Симон Миньоле срещу Лорис Кариас, който може да се върне в отбора бързо. Симон Миньоле има повече заплата. Добре, така, 6 месеца му остатъл за Маркович, директно го трансферирам на трансферния прозорец. Съжалявам, Маркович. Суланки ще иде под найем, разбира се. Това е много важно. Е това момче, Хари Уинсън. Искам да го върна в отбора. Много добра алтернатива в атаката е. Също се отнася може би и за Райан Кент. Но Джерард е менеджер на Рейнджерс, така че Кент ще остане при него. Шио Виоджо не е добър, не е лош вариант, разбира се. Бен Удбърн също много искам да го върна в отбора. Само на 19 години. Има къде да се докажем, че ще ходя да развият, примерно, ще пусна Кенти, Кине Кента, Уилсън и Хари Уилсън и Удбърн. Така че предполагам тях двамата ще ги върнем. Грабара ще напусна отбора. Това момче, Къртис Джонс обаче ще иде под найем, разбира се. Камачо ще... Няма да напуска отбора. Камачо не мога да го наподнаеме. Това момче е Боби Адеканье. Ще напусна отбора. И така ще изглежда май по-добре нещата. Супер! Добре дошъл в отбора отново. Ориджи, най-накрая 4 годишен контракт. Така, приятели, искам да видите кои момчета съм набелязал за момента. Трябва ни един централен нападател и това определено ще бъде Джовани Симеоне, който се надявам да замести адекватно Роберто Фирмино за момента. И разбира се, се развие момчето. Изглежда много добре Джовани Симеоне. Разбира се, добре знаете, че Модока е син на Диего Симеоне, един голям футболист, така че се надявам наистина да се справи добре. Поне по мое мнение е един великолепен вариант за нашия отбор и се надявам да го вземе за някакви пари, не знам за какви, разбира се. Също така не се нуждае от Джонатан Тах, нито пък от Филипе Луис, но за жалост не мога да се разделя с тях за момента. Супер, Джовани Симеоне! Браво! Много, много ме кефи това момче, надявам се да се получи нещата с него в нашия състав. Ще дебютира директно срещу Манчестър Сити. Супер, добре дошъл в отбора Джовани Симеоне! И така, приятели, добре дошли в едни от най-големите ни тестове до момента, именно първия срещу третия. Ливърпул срещу Манчестър Сити. Това е един наистина сериозен сблъсък. Влязох в стаята, за малко да ми прекъснат великолепния коментар. Та-да. Добре дошли на Етихад Стадиъм, приятели. Погледнете каква красота. Вау. Браво, бе, Ман Сити, браво, бе. Много красиво. Манчестър Сити срещу Ливърпул. Както видях ти преди началото на матча, съм избрал доста вече така по-балансирана схема, за да успеем да движим по крилата малко Салах и Мане. Капитан на отбора тази среща, разбира се, Вирджил ван Дайк и Джовани Симеоне, ще кажа Диего Симеоне, сина на Диего Симеоне, е абсолютен титуляр тази среща. Както виждаме, абсолютен титуляр на състави за Манчестър Сити. Де Бройн, Едерсън, Уокър, Лапорта, Менди, виждаме Менди, Стърлинг, Агуеро, Сане. Просто наистина великолепен състав. Ливърпул на първо позиция 51 точки. Ман Сити далеч от нас с само 37. Близо сме от титлата, но все още не се знае. Предстои цял втори полусезон. Първият матч от трансферния прозорец. Видяхте първото попълнение. Джовани Симеоне стана Ливърпул. Ще привличам още играч, като очаквам в коментарите вашите предложения. Много, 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 много е важно. И така, приятели, предполагам, че сега трябва да изгледа двата състава. Виждате Натаниел Клайн за нас. Просто Александър Арнолд лично вече е много изморен. Джо Гомес също е клюар, защото е изморен и идеално уврен. Давид Силва, вау, страхотен състав имат Манчестър Сити. Просто нямат слаба позиция. На вратата за състава на Манчестър Сити, разбира се, е обичайният заподозрян Едерсън. Пред него, от дясно, Кайл Уокър, в центъра на защитата, разбира се, Лапорт и Отаменди отляво, Менди пред тях, двойката, или по-скоро тройката, Силва, Фейса и Де Бройне и навърха на атака тройката, Стърлинг, Агуеро, Сане. Страхотен став, 4-3-3 ще излезе тази среща, става на Манчестър Сити. И сега, за състава на Ливърпул, на вратата, Алисън Бекер, пред него, Натаниел Клайн, Джо Гомес и Ван Дайк, разбира се, Анди Робъртсън, пред тях. Двойката Фабиньо, Вайналдъм
Тройката пред двойката в халвата ни е Салах, Шакири и Мане и на върха на атаката дебютиращия с не знам кой номер всъщност. Трябва да видим с номер 19. Отигра Серхио Агуеро сега и резултатът открит. Серхио Агуеро в четвърта минута на матча открива резултата на Етихад Стадиум. Какво изпълнение само на Серхио Агуеро, приятели? Много тежко, много тежко начало. Грешката на Ван Дайк и гола на Серхио Агуеро. Великолепно премина през Ван Дайк. Прекрасен пас към Мохамед Салах. Менди тук изостана много опасно. Шанс беше паса да стигне до Диего Симеоне. Анди Робъртсън, Санчо вратаря. Какво ще случи тази ситуация? Робъртсън и разбира се, ужасяващ завършто на Анди Робъртсън. Добро центриране. Стърлинг! 2-0 в полза на Манчестър Сити. Ливърпул ударе много тежко на Етихад Стадиум. За цели само 11 минути всъщност. Ман Сити вече води с 2-0. Това на Симеоне. Това намерен Симеоне. Тръгва добре само тук Симеоне. Добро центриране. Ще има ли тук гол за нас? Да! Ливърпул връща на падение в 13-та минута. След това невероятно центриране на Джовани Симеоне, приятели. Ето че Ливърпул отново е в срещата. Какво центриране само на Симеоне? Вижте отново. Страхотно центриране на втора града и там беше Садио Мане, който връща един гол. Какъв мат само се очертава тук на Етихад. Уокър не беше на позиция и Садио Мане връща един гол. Никак не безопасно! Ван Дайк! Справяме се тук, справяме се. Мале за сърбяване, но все пак. Страхотен паса на Джовани Симеоне, приятели, Мохамед Салах. И разбира се, Менди по-бързо него, но пасте към Симеоне, не мина тая топка. Но, о, Мане, това е спасяване, Едерсън. Няма кой да засече там топката, приятели. Става на Ман Сити. Толкова се изменя нашите футболисти. Уокър. Абсолютно ще игра от Тео Бърцън. Великолепен и греши след това. А грешка много ужасна. Прекалено. Прекалено ужасна грешка и в крайна сметка 3-1. Пеп Гвардиола е изключително радостен, защото това връща Ман Сити в битката, ако победи днес. Колко е нелепа елементарна грешка в 47-та минута на матча. Много жалко, приятели, много жалко. Наистина, много жалко, защото матча вървеше съм друга посока на Таня Окоен, разбира се, чудно тромов и бавен, но успя да настигна Лирой Сане и в крайна сметка резултатът е 3-1. Браво на Ван Дайк, великолепен Ван Дайк и грешка отново. Просто тия грешки ни размачкват вече. Отново грешка. Ай, стига ле! Стига с тия грешки, де! Робъртсън вече не може да се движи и Стърлинг абсолютно свеж. Неадекватна игра от Фабиньо и Алисън спасява. Браво, Алисън. Нарушение всъщност. Удар Кевин Де Бройне. 4-1 полза на Ман Сити. Дупка в центъра на терена. Разбира се, страхотна игра и 5-1 полза на Манчестър Сити. Просто сме прегазани тук на Етихад Стадиум. Аз съм потресен наистина от това матч. Добър пас към Оксли Чемберлейн. Е, поне той е свеж. И го доказва в тази ситуация. Добро центриране! Удар на Бикейта! Какво се случи, бе, човече, бе? Айде, бе! Симеоне е там и той е много изморен вече. На ръба! Ориджи! Греда! Е, не! Е, не, приятели! Явно просто ни е писано паднеме този матч. Не знам. Нямам друго обяснение. И това е края на матча, приятели. Загуба, която... Не казвам нищо, просто аз нямам думи. Загубихме тук що с 5-1 от Манчестър Сити на Етихад Стадиум. Не, какво кажа просто. Просто не знам какво кажа. Браво на момчето, че направи силен дебют, направи Симеоне. Просто футболистите са ни тотално смачкани от толкова много мачове подред в рамките на 3 дена. Не можеш да играеш в неделя и да играеш след това директно в сряда, човек. Това е скандално. Подобни мачове, подобни отборите, които имат мачове в принцип в сряда, ги дърпат в петък или в събота, да имат поне 2-3-4 дена, примерно почивка. Нямам думи. Това е края. Истината всъщност ние създавахме положение, но не ги вкарахме, разбира се. Ман Сити вкараха 5 гола, буквално ни смачаха този матч. Не успяхме да отговорим. Не, какво да казвам, просто няма смисъл да говоря. Джовани Симеоне направи определено силен мач, момчето. Раздаде се максимално. Но Салах, Мане, просто всички момчета, какво да направят, какво да направят? Те бяха приключили още на 30 минута, нямаха въздух да тичат. И така, приятели, това ще бъде от това видео. Надявам се видео да ви е харесало, да ви е било интересно, да ви е било приятно. Нямам думи просто, честно. Наистина съм потресен.
Да, тия пак отказват тази оферта, просто няма смисъл повече да се мъчиме за 40 милиона плюс футболист на 23 години, защитник, който струва 26-7 милиона, тия ни познават парите. В крайна сметка това ще бъде това видео, надявам се епизодът ви е харесал наистина. Много, много тежка загуба от Ман Сити, аз просто не знам как си обясня, освен с умората. Просто по друг начин не мога да си обясня наистина. Но отново има комфортна преднина пред втория, Ман Сити отново са в битка за титлата, поне по мое мнение. Предстоят им наистина много тежки времена, но изиграхме матч срещу Арсенал, 20 матч за сезона. Изиграли сме явно и двата матча срещу Ман Сити, предполагам. Да, изиграли сме и двата матча срещу Ман Сити, като повече тях няма да играем. Няма да играем, разбира се, повече и с Арсенал, повече и с Ман Юнайтед ще играем, и то още съвсем скоро. Но определено програмата ни не е най-тежката в момента. Определено не е най-тежката ни възможна програма. Така че, приятели, аз бях Персен, надявам се видео да ви е харесало. Чао, чао и ви очаквам в коментарите.